По дефолт, както е модерно да се казва на чист български, танците са свобода. Е, има такива, които работят с много правила и изисквания. А има и такива, които залагат изцяло на свободата на движението, тялото и духа. Такъв е съвременният танц. За него и да реч сега. Дефиниция. Преподавам съвременен танц на любители и давам уроци в различни зали в София. Предполагам, че в тези обучения по-голямата част е практиката и все пак има ли някакви теоретични знания, които даваш на хората, пример? Да, разбира се. Аз дори се стремя да... не е точната дума академично, но да обяснявам много по-задълбочено и неща, свързани с... теоретичната част на танца, защото предпочитам хората да се научат как наистина правилно да изпълняват движенията, не просто да заучават най-различни нови и нови движения, а по-скоро правилно да ги изучават и то най-вече така, че да не наранят тялото си. Тоест да се научат да използват правилно тялото си. Обучение. Моята история е... така доста дълга. Аз от много малко се занимавам с танци, всякакви видове танци, но за разлика от повечето ми колеги, не съм започнала с класически балет от мъничка и съответно за мен беше доста по-трудно на един етап от развитието ми. Мога да кажа, че по-професионално се занимавам от момента, в който реших да кандидатствам в НАТФИС. Като първата ми среща със съвременния танц обаче беше на един въркшоп с един прекрасен хореограф. Тя е български съвременен танцор, който обаче много е пътувал в чужбина. И мога ли да кажа как се казва? Казва се Теодора Попова. Тя така ми осигури първата среща с съвременния танц и ме накара всъщност да се влюбя в него и да пожелая да продължавам да се занимавам с това. Качества и умения. Ами аз първо искам да кажа, че на първо място се чувствам артист. И всъщност вярвам, че човек трябва да прави това, което обича. Обичам хората, обичам да се занимавам с хора. И тъй като изкуството във всичките му форми е тясно свързано с посланието към хората и по някакъв начин създава връзка с хората и с техния вътрешен свят, така, възприемам работата си като мисия, изкуството. По никакъв начин да не подценяваш хората, защото, както казва един мой любим човек, всички хора знаят всичко. Аз просто съм научила едни неща преди тях и искам да им ги предам. Съвременният танц се развива в началото на 20 век и възниква като реакция срещу нормите и философията на класическия балет. Пионерите в съвременния танц, Айседора Дънкан и Марта Греъм, са се опитвали да уловят лекотата на движенията, които следват естествената линия на човешкото тяло и неговата енергия. По този начин се създава един нов език на движението, който разкрива една необикновена страст и спонтанност. Съвременният танц е наричан още контемпорари и е понятие в танцовото изкуство, с което се означава съчетанието от различни стилове и техники, които се използват в танцови класове, уъркшопове, хореографии и танцови спектакли. Съвременният танц явява естествено продължение на класическия танц, но представен под една нова, различна форма, която олицетворява свободата на движението, духа и тялото. Характеризира се с изключителната гъвкавост, която притежават изпълнителите във всяко едно отношение. Те могат да се изпълняват под звученето на различни музикални стилове, както и да се обединяват с други танцови форми, така че да се създадат нови движения. Съществуват 4 основни техники в съвременния танц. Кънингъм, по името на учителя хореограф Мърс Кънингъм, тази техника е фокусирана върху разположението на човешкото тяло в пространството, ритъма и артикулацията на движенията, които следват една естествена енергийна линия. Греъм, по името на американската танцорка, хореограф и педагог Марта Греъм,
тази техника се характеризира с свиване, отпускане, падане и възстановяване на човешкото тяло и по-специално работа с коремната и тазова област, чието движения се разиграват предимно на земята. Лимон. По името на мексиканския танцор и хореограф Хосе Лимон, като неговата техника набляга върху търсенето на връзката между енергия и гравитация, като използва силата на тежестта на тялото. Освобождаване. Това е техника, която очертава яснотата и лекотата на движенията, съчетани с ефективно използване на човешката енергия и правилното дишане. На терен. В рубриката на терен да започнем да говорим за репетицията в една зала. Залата няма какво да обясняваме, то е ясно огледала, пространство, свобода. И така, идват твоите ученици и какво започваш в началото? Първо винаги ги питам как са, защото в последствие използвам техните емоции и чувства от деня или от последната седмица, да кажем, за да създадем заедно хореография чрез тях. След това продължаваме с загрявка, която трябва около 20 на минути. Здравейте, момичета, как сте? Супер! Супер, сега ще загреем. Започваме с глава, като си представете, че рисувате с нея. После се фокусирам върху различни техники, сред които греям, релиз техника, контактна импровизация понякога, като давам екзерсис, който включва среда и диагонали. Това е малко така по специфична терминология. И след това продължаваме с хореография, т.е. поставени танцови комбинации, които учим заедно и след това учениците ми ги повтарят сами. Какво се завършва? Накрая всички заедно се разтягаме, защото тялото е добре загряло след движението и е полезно за него да се разтегне. И отпусне. Да отпусне. Дишаме много и благодарим на тялото си, че ни служи добре. Разтягаме. Колко пъти е добре да се тренира и репетира седмично? Ако питате един танцор, той ще ви отговори всеки ден. Аз бих ви отговорила колкото може повече. Колкото повече, толкова повече. Добре. Ти си играла на различни конвенционални и алтернативни сцени в страната и в чужбина. Първо обясни какво значи едното и какво значи другото. И после разкажи ни какво си видяла там, какво си заела евентуално. Конвенционалните сцени са театрите, които всички ние познаваме. Драматични, музикални и така нататък. А алтернативните сцени са тези, които, да кажем, това са сгради, които са имали друго предназначение преди. В Европа е много модерно, да. Да, заводи, фабрики, кланици, галерии, да. И да, има и такива по-екстравагантни решения, в които в последствие
те се използват за перформанси, изложби и всякакви форми на съвременно изкуство. И какво си видяла там да се случва? Има ли почва у нас? Ето, това е много хубав въпрос, благодаря ти. Аз смятам, че всъщност в така на Запад и в чужбина има много, много голяма конкуренция, т.е. това нещо вече е много разпространено, съвременните изпълнителски изкуства, докато тук в България имаме много работа по въпроса. Има много пространство за нас, като под пространство имам предвид... Празна ниша. Нещо, над което не е работено достатъчно и има много почва да се работи. Аз познавам доста млади хора, които се занимават с всякакви видове изкуство, с които заедно бихме могли да вървим напред в тази посока. Правиш ли подбор на кандидатите и на какви условия трябва да отговарят? Да, нека всички това да го чуят. Трябва да искат да танцуват. Хайде сега да проследим пътя на един танц, който самата ти създаваш. От какво започваш? Често започвам от чувство. Понякога започвам от идея, свързана с някакво послание. Други пъти започвам спонтанно, защото просто случайно съм направила някакво движение, което ми е харесало. И... Това е водещо, от него се почва. Да, от него пък се заражда идеята и после... метафорите, които да изразят и така. Музиката на кой етап идва? При съвременния танц въпросът с музиката е много интересен, защото може тя да бъде вдъхновение за направата на едно танцово парче, може движенията тотално да не се припокриват с музиката, т.е. да са контрапункт на музиката, а може и музика въобще да отсъства. Къде може да бъде и къде се използва един съвременен танц? Съвременният танц се използва в танцовия театър. Той е негово основно изразно средство. Като тук може би трябва да разкажа, че в края на 20 век в Германия Пина Бауш става директор на една танцова компания, балетна компания, която се казва Вупертал, но в последствие тя преименува на танцов театър. Самото име е измислено в началото на 20 век, но тя преименува трупата си танцов театър и въвежда ни тенденции, които и до ден днешен се използват. И всъщност вече може да се каже, че танцовия театър е театрална форма, дори жанр по един или друг начин, който представлява симбиоза между всички изкуства. Основно изразно средство е съвременния танц, но вътре може да има слово, може да има песен, работим с визуални артисти, композитори, костюмографи, сценографи и дори така може да има музика на живо. Ти самата си участвала в различни представления, миниатури. Да. Едно от любимите ми сола, танцови сола, беше в един от нашите дипломни спектакли, който се казва «Вечност в ход свободен» или «Одисей сенките» с хореограф Едмунд Скот, един прекрасен преподавател от Коста-Рика, с който имахме щастието да работим в академията. Другото ни дипломно представление се казва I Wish с хореограф Петя Стойкова, която е и основател на една от първите танцови компании в България, Дюн, Бургас. Тя за мен е много, много любим учител и вдъхновител.
Ти учиш в една програма магистърска артистични психосоциални практики. Да, тя е много специфична. Основно се базира на психоанализата и последвалите от нея течения. И най-вече на психодрамата. Но това е така тема на друг разговор. Аз се записах да я уча, защото вярвам, че може много да ми помогне в работата ми с хора. Тъй като и като преподавател, и като евентуално бъдещ хореограф, а дори и само изпълнител, имам страшно много досег с хора, постоянно, ежедневно. Също така, тя съответно има терапевтичен привкус. И смятам, че може да ми бъде много полезна поради факта, че в тялото, в израза на тялото има най-малко психологически защити. Тоест, тялото издава. Да го кажем по-просто, да, то е най-откровено. И съответно има много бъдеще в танца при работа с хора, дори да става дума за социална работа, за някакъв вид подпомагане. Какво дава танца на теб, на околните? За мен съвременният танц е на първо място свобода. Наистина свобода, светлина, малко метафорично е, но наистина за мен е светлина, свобода и любов. Аз вярвам, че той не е просто техника на движение, а по някакъв начин се превръща и в начин на мислене, защото възпитава едно различно отношение към собствените ни тела, а и към вътрешния ни свят. И съответно тази хармония, която се създава с помощта на съвременния танц между двете, ни осигурява един по-приятен живот. Продължаваме с кадри от една музикална миниатура, на която Ина е направила хореографията за първи път. Нейното име е Да те позная. Atravessei um oceano sem o teu amor da guia, só o tempo no meu bolso e o vento que me seguia. Vem circulo nas de lágrimas dos ecos de água fria, tempestades de lembranças. Хората. Хората, които обучавам, ме намират за позитивна и в същото време за изискателна. Ставаме си приятели с повечето от тях. Това е, а непознатите? Това е истината. Непознатите, за съжаление, съвременният танц не е достатъчно популярен все още в България, въпреки че по света това нещо отдавна се е случило, нали, разпространението му. И повечето хора не знаят всъщност какво точно преподавам и ми задават най-различни въпроси, дали прилича на еди кой си стил, еди кой си такива. И ти обясняваш. По-популярни от сорта на спортни танци, всъщност няма нищо общо с тях. И да, аз се опитвам да им обясня. А кое ти е по-лесно, да го обясниш или да го изтанцуваш? Ами, винаги ми е по-лесно с езика на тялото. Професионална деформация. Постоянно наблюдавам как се движат хората, дори по улицата, когато вървя, на обществени места и също така мои колеги, когато гледам драматичен театър, примерно, или музиканти, професионалисти на концерт. Малко ми пречи да се наслаждавам на това, което гледам, защото постоянно съм фокусирана в кой как се движи, аха, а това така, да, и езика на тялото, израза на тялото ми прави изключително впечатление. Най-лошото. Щях да кажа, че няма лошо, но има. И всъщност аз вече го споменах, това е, че хората не знаят достатъчно за нас и на нас ни е много трудно, особено и като преподаватели, и като артисти, да лансираме своята работа, защото все още няма достатъчно публика за нея и съответно и достатъчно ученици. Всеки, който дойде, се зарибява моментално по това, което
правя и правим. Но, за съжаление, няма достатъчно информация в пространството. В момента вие помагате за това. Най-хубавото. Най-хубавото. Идвала съм много пъти в залата в лошо настроение, но в момента, в който се кача тук и застана пред огледалото с учениците си, моментално настроението ми се оправя и се заразявам от тяхната енергия. Тя е вълшебна. И накрая всички си тръгваме много по-светли, заредени и така удовлетворени от себе си и срещата с тялото си. А тази ръка? Не. Без да ми се облягаш. А така? Може ли малко по-тихинко да си запиша едни думички?